Аз съм човек, който пие редовно лекарства за високо кръвно налягане, например. И самия факт, това са, мисля, че 2/3 сигурно от българския народ пие такива лекарства, защото знам, че по статистики ние сме доста напред в редичката с сърдечно-съдови заболявания. Така че проблема е първо, че се заплащат, и аз не говоря само от първо лице. Това, че се заплаща една голяма част от цената на лекарствата, мисля си, че не е правилно. Защото хората не могат да живеят без тези лекарства или много бързо би се влошило положението. Ако може всеки от нас да даде своето толкова да е, то става много. Така че аз съм убедена, че трябва да го направиме, за да може всеки да от собственото си правителство, от собствената си държава да получи тази помощ, която е необходима и която му е дължима. Тя не е само въпрос на някакво благородство. Не, това е задължение на едно правителство да защитава собствените си граждани във всичките му форми. А една от най-важните форми е здравето. Нека да направим всички това, което трябва да направим. Нека всички по някакъв свой начин да инвестираме, а пък да накараме по този начин да инвестира и тези, от които зависи голямата инвестиция.